Училището е едно от местата, където организацията и честотата трябва да са на високо ниво. Всеки ден през тази сграда минават стотици ученици и това поставя доста високи изисквания към поддръжката. Все повече училища търсят начин да оптимизират ежедневните си процеси. Роботите са една част от тези неща. Само за училища ли е? Не. Роботът работи добре и в хотели, болници, офиси и производствени предприятия. Навсякъде, където има големи площи и ежедневна поддръжка. Най-голямата му сила не е, че почиства. Такава техника има всякаква, но ценното е, че върши една и съща задача всеки ден, без да има нужда някой постоянно да мисли за нея. Идеята никога не е била да замениме хората. Идеята е екипът да разполага с повече време за задачи, които се нуждаят от човешката намеса. Когато една част от процесите е автоматизирана, организацията става по-предвидима. Това е нещо, което нашите клиенти най-често оценяват. За нас технологията никога не е била самоцел. Най-важното е тя реално да улеснява ежедневната работа на хората. А когато това се случва, всички печелят. Zara Robotics – партньор в роботизацията в България.